Пожари спепели покрив на къща в село 5 могили. Сигналът за инцидента е бил получен около 20 часа с нощи. На място е бил изпратен екип на противопожарната служба в Каулиново. След намесата на огнеборците, огънят е локализиран и потушен. За гасенето му са използвани 8000 литра вода. Огнената стихия е унищожила покривна конструкция с площ около 60 квадратни метра, домашно имущество и документи. Причините за пожара се изясняват.